Българският алпинист Атанас Катов загина по време на изкачването на връх К2 в Хималаите. Планините, това са едни живи същества. И те решават кой да се качи до върха, кой да не се качи, кой да остане. Преди два дни в разговор с майка си, Катов споделил, че се чувства достатъчно подготвен за изкачването. Каква е причината тогава за фаталния край? Грешка, лоша екипировка или мал шанс? Какво казват експертите? Започваме. Новите щамове коронавирус променят мерките за превенция у нас. Ако до сега е била дистанцията метър и половина, трябва да стане 2,5. Ако до сега сте носили обикновена маска, трябва да минете на FFP2. Изгубени между резеитата, българи разбраха, че нямат право да пътуват минути преди да се качат на самолета до Германия, въпреки че са опитали да изпълнят всички изисквания и имат отрицателни PCR-и. Пратих го на Резия и София, на Резия и Варна. И днеска си тръгна да пътувам обратно. Оказва се, че съм в карантина. Близка среща на първите дипломати на Европейския съюз и Русия. Жозеп Борел поиска освобождаване на Алексей Навални. Сергей Лавров каза, че Москва смята Европейския съюз за ненадежден партньор. Най-сетне започна зимната разпродажба в моловете. Доскоро затворените магазини се опитват да се освободят от залежаваща стока и обявиха намаление от 30 до 80%. Реални ли са? Едно от честите нарушения, които правят търговците, когато има намаления, е на витрината да бъде изписано конкретно намаление, например 70%, а вътре в магазина то да бъде далеч по-ниско. Започва по света и у нас. Аз съм Аделина Радева. Добър вечер. Аз съм Спас Кьосеф. Българският алпинист Атанас Катов загина под връх К2 на Хималаите. Първото съобщение беше, че Катов е в неизвестност, след като паднал в пропаст по време на принудително слизане заради лошото време. По-късно спасителна операция с шерпи и военен хеликоптер откри тялото му. Според данни от GPS тракера му, алпинистът е паднал от близо 400 метра височина. Карина Караниотова е в студиото сега с всичко известно до момента. Добър вечер. Каква е причината? Това се питат всички. И версиите през деня бяха различни. Да. Здравейте. Най-вероятната причина за смъртта на алпиниста Атанас Катов е техническа грешка или неуспешен опит да се прехвърли от едната осигуровка на другата. Но първо, как започна всичко? На 20 декември Атанас Катов заявява в сайта си, че започва едно ново и много специално пътешествие. Алпинистът тръгва с зимната експедиция за К2. В началото на тази седмица Катов заяви, че това е последният му шанс за атака. Затова на 3 февруари потегли от базовия лагер нагоре. Заради влошаване на времето обаче, миналата нощ е трябвало да си тръгнат от базов лагер 3, който достигнаха през нощта. Тогава става и инцидента с Катов. На Катов му оставало сравнително малко, докато успее да се върне в базовия лагер, но явно умората си е казала думата и алпинистът допуска фаталната грешка. От непалската агенция обясниха, че въжето по маршрута е ново и сменено именно заради зимната експедиция. Катов пада от пътеката на около 7400 метра височина, а тялото му е намерено на около 5500 метра към 15 часа местно време. С хеликоптер на пакистанската армия е транспортиран до Скърду. Преди 3 дни Атанас Катов даде и последното интервю пред БНТ. От базовия лагер под К2 той каза, че това е последният му шанс да изкърчи върха, защото има прозорец с подходящо време и защото в средата на февруари приключва зимната експедиция и всички трябва да слизат надолу. Това всъщност беше второто изкачване на Катов до лагер 3. След това му оставаха лагер 4, който е на 8000 метра височина и най-трудното, така наречения ботълнек или гърлото на бутилката, отнело живота на немалко алпинисти. И разбира се, накрая последните метри до самия връх. На 16 януари група шерпи все пак успяха да изкачат единствения връх, който досега беше непокорен в зимни условия. Голямата радост обаче беше помрачена от смъртта на Серджи Минготе, който загина по подобен на Катов начин.
Тази сутрин в 10:30, когато всички алпинисти се връщат от лагер 3 към базовия лагер, Атанас Катов липсва. Оказва се, че на слизане той не е успял да си прехвърли осигуровките и това е довело до фаталното падане. Докато се катереше със своя шерпа, е минал няколко метра напред, за да може шерпата да го вижда добре. Докато е сменял системата си за безопасност от едното въже на другото, изглежда е възникнал проблем и Атанас е паднал, но въжето беше добре. По същото въже слязоха много алпинисти. Това е просто грешка. Не е бил достатъчно внимателен или просто е извадил лош късмет. Въжето е било ново. Специално за целите на зимната експедиция обясниха още организаторите. Според големия български алпинист и фотограф Дойчин Василев, който е изкачил Еверест, умората в случая е била водеща. Като е бил на въже и не го е използвал както трябва, вероятно с послъзване или изхлузване от въжето, се е стигнал до този фатален край. Жалко е, че той има 10-8 хиляника зад гърба си и не биваше на 11, както при Боян Петров се случи, да се случи този фатален инцидент. Много често такива злополуки стават именно на слизане. Образно казано, когато силите на човек са намалели, концентрацията е друга. Повече внимание и по-голяма тежест трябва да се отдава на начина за слизане, за прибиране, отколкото за изкачване. Алексей Стоев, който е директор на филиала към Института за космически изследвания в Стара Загора и познат на Атанас Катов, неведнъж го е съветвал да подобри техническата си подготовка. Според него Скатов не е преценил добре възможностите си. Така е много тежка лъжица за неговото уста, още повече при зимни условия. Но видяхме, че времето се влуши, нещата станаха много тежки и когато ти нямаш техническата подготовка на един височинен алпинист, така, щото да направиш нещата до автоматизъм, ти почваш да правиш грешки дребни, но в един момент те довеждат до фаталната грешка, която те лишава от живота. Пред майка си обаче Скатов е заявил, че е добре подготвен. За него важна е била каузата, а не изкачването на всяка цена, заяви тя пред БНТ. Се подготвя много. Купиш си там някаква специална палатка или какво, да спеси едно на 6000 метра. Цял месец, целия декември деца казва, не, тренираше много усилено. Всичко беше уверен, че ще успее. Мечтата му първо беше да просвети хората, да знаят, че може и без толкова употреба на животинска храна да бъдеш здрав и силен. Като човек с кауза и смел мъж го определи премиера Борисов, който изказа съболезнования към близките му в профила си във Фейсбук. Атанас Катов ще остане в историята като първия веган, изкачил Еверест. Благодаря, Карина. А ето и кой е човекът, когато България загуби днес. Височинен алпинист, мотивационен лектор, продуцент на филми и автор на книги, свързани с неговите експедиции, по професия агроном по растителна защита. Така Атанас Катов описваше себе си в личния си уебсайт. През последните 7 години Скатов е участвал в 20 експедиции по света, като успешно изкачва 17 върха. Той е първият и единствен българин, изкачил 11 пъти връх над 8000 метра и покорил 4-8 хилядника само за една година. Покорил е Еверест по два различни маршрута – по северния и по южния ръб. Скатов е първият българин, изкачил 7-те континентални първенци. Всичко това Атанас Катов постига само на растителен хранителен режим, без да има професионален опит във височинния алпинизъм. Последното интервю на Атанас Катов пред БНТ беше преди 3 дни. Планината, това не е спорт, това е начин на живот, това е контакта с природата. Атанас Катов е роден на 11 март 1978 година в Сливен. В планината се влюбва сравнително късно. За това разказва самият той във филма на БНТ «Трудният път към върха». Изкачил е 10 от общо 14-те 8000-ника в света, като Еверест е покорил два пъти по два различни маршрута. Първият ми смислен контакт с планината беше когато бях на 32 години и на следващата година започнах да ходя всеки ден в планината и да тренирам, за да се подготвя за първия ми проект с 7-те континентални първенци.
За филма алпинистът предоставя негови кадри от атаката му на 8000-ника Чо Ою, шестият по височина връх от Хималайската корона, сам и без употреба на изкуствен кислород. Минти мъглата е 10 метра видимост. Добре, че има прикаран парапет, иначе се оставам тук завинаги. Много съм изморен, едва слизам. Постоянно чувам някакви гласове, а то няма никой. Ни пред мен, ни зад мен. Голям филм се вкарах днеска. Преди броени дни алпинистът даде последното си интервю пред БНТ часове преди да атакува К2. Вътрешното ми също ми казва, че шансът е много голям, но все пак имам 21 лица и знам, че винаги може да се промени всичко. Всяка една секунда всеки ми казва, че на първо място иска да се върна жив и здрав. На първо място е живота и здравето. Скатов загина, правейки това, което най-много обичаше в последните 10 години – изкачването на планини и върхове. Планините това са едни живи същества. И те решават кой да се качи до върха, кой да не се качи, кой да остане. К2 е бил цел и на други български алпинисти през годините. Двама са покорилите върха българи. Това са Боян Петров, който загина при изкачването на Шиша Пангма. Той изкачи К2 на 31 юли 2014 година. Другият успял да покори върха е Стефан Стефанов. Това става на 25 юли 2019. Двама са и загиналите българи на Хималаите при изкачването на К2. Петър Унжиев, 17 юли 2010 и днес. Атанас Катов, 5 февруари 2021. В памет на Атанас Катов, утре по БНТ 4 може да гледате документалния филм «Координати Лхоце Еверест». Дневникът на Атанас Катов може да го гледате от 10 часа и 30 минути. А в неделя от 15 часа и 30 минути БНТ 2 ще излучи предаването «Пътува из БНТ 2», посветено на забележителностите на Сливенския Балкан. А водач отново е Атанас Катов. И още един филм в памет на алпинист. В рубриката «В кадър» в сряда по БНТ 1 ще бъде излъчен филма «Трудният път към върха». Сега към тема, която следим, разследването на убийството на 2-годишното дете в Севлиево. Ключовият въпрос и вчера, и днес е какво е психическото състояние на арестувания за убийството, бащата на детето. Предстоят редица експертизи, ще бъде направен и химически анализ, който да покаже дали той е извършил жестокото престъпление под въздействие на лекарства. И другият показателен факт около случая е, че в средата на януари бащата вече е прекарал 4 дни в Държавната психиатрична болница в града заради психически срив, но малко преди фаталния ден е бил изписан. Към Мирела Дончева сега. Здравейте, аз се намирам пред Държавната психиатрична болница в Севлиево, където от снощи отново е настанен 41-годишният мъж, който е заподозрян в убийството на 2-годишното си дете. Трагедията се случва в момент, когато мъжът е на домашно лечение. Но, както и вие казахте, тепърва химически анализи ще установяват дали той е бил под въздействието на лекарства в момента на извършване на престъплението. Днес от полицията и прокуратурата в Габрово съобщиха, че и към този момент той е в състояние на ступор. Редица изследвания и експертизи ще установяват психическото му състояние. Както знаете и от предишните ни емисии по света и у нас, до момента 41-годишният мъж не е имал поставена психиатрична диагноза. Иначе днес разследването по случая продължи. До момента са извършени редица разпити с близки, роднини, съседи на семейството. Не е имало и до момента постъпвали сигнали и в социалните служби, и в полицията за някакъв проблем в това семейство. Иначе от мястото на престъплението са иззети редица веществени доказателства. Ключово в разследването обаче ще бъде именно психичното състояние на мъжът. Вижте още подробностите, които успяхме да съберем през днешния ден.
41-годишният Даниел е бил охранител в частна фирма. Той живеел заедно с съпругата си и двете им деца в семейната къща в центъра на Севлиево. Никога в полицията и в социалните служби не е имало сигнали за проблеми или насилие в семейството. Мъжът никога не е имал и поставена психиатрична диагноза. Нито поведение, което да издава подобно нещо. До сега не сме получавали сигнали за домашно насилие в това семейство. Извършена е проверка и по линия на КОС. Няма разрешение за носене на огнестрелно оръжие. Знаеме, че той е настанен, имал е някакъв психически срив на 17 януари, за което са извикали спешна медицинска помощ и откаран в психиатричната болница в Севлиево. Хоспитализиран е там до 22-ри, след което е бил на домашно лечение до този момент. По случая е образувано работно досъдебно производство за умишлено убийство. Те първо обаче ще се изяснява какво е психическото състояние на бащата и това дали ще може да носи наказателна отговорност. Ами, за да може да носи наказателна отговорност, той трябва да е извършил виновно умишлено престъплението. Ако липсва субективната страна и лицето е негодно да носи наказателна отговорност, това е редът. Но това ще го каже експертизата на по-късен етап. Мъжът е настанен в Държавната психиатрична болница в Севлиево и все още е в състояние на ступор. Междувременно със съпругата му и по-голямото им дете работят психолози. И към другото важно, след като пристигнат ваксините и на AstraZeneca у нас, може да се вакцинират повече хора, без да се налага да се пази втората доза. Това стана ясно от думите на главния държавен здравен инспектор, доцент Ангел Кунчев, в студиото на Денят започва. Причината е, че между първото и второто вакциниране може да има интервал от 2 месеца и половина. Кметът на София Йорданка Фандъкова и здравният министър днес се срещнаха с директорите на болници. Ето още. Процесът на вакциниране може да бъде ускорен. Изследвания показват, най-добър ефект се получава, ако между първата и втората доза от ваксината на AstraZeneca периодът е до 2 месеца и половина. Ако е така, според мен е оправдано и ако имаме гаранции за редовни доставки, ние да се откажем от този начин, да започнем да правим като първа ваксина всички получени, с идеята, че ще имаме достатъчно количество след 2 месеца да ги довършим, което ще ускори значително процеса. Британският вариант на COVID е между 10 и 100 пъти по-концентриран в нашето гърло, а това го прави по-лесен за предаване. Ако до сега е била дистанцията 1,5 метра, трябва да стане 2,5. Ако до сега сте носили обикновена маска, трябва да минете на FFP2. Маса мерки, които няма как винаги да се осъществят. Но хубавото е, че ваксините на база на кръстосания имунитет, въпреки това пазят, дори да не е 100%. На лечение в Пирогов с 7 пациента с новия британски вариант, но в никакъв случай те не протичат по-тежко като клинична картина. Днес директорите на болници в София отчели на срещата с здравния министър, че има лек ръст на приетите за лечение. Няма повишаване на заболеваемостта с повече от 10%. На този етап не е необходимо да се променят мерките, но е важно да се спазват. Затова се засилва контрола по спазване на мерките, най-вече в търговските обекти, в градския транспорт. Увеличението на случаите от последната седмица не е резултат от разхлабването на мерките. То е факт и в Западна Европа. Това, което се опитваме да избегнем, е социалния характер на бола, а не търговски. Ако охраната наистина следи да няма струпване, се спазват правилата, носене на маски и разстояние, риска не е чак толкова голям. PCR-тестът е златният стандарт и ако здравните власти искат да са абсолютно сигурни, че не пропускат случаи по границите, това е изследването, което дава пълна гаранция, заяви още доцент Кунчев. За проблем с качеството на антигенни тестове сигнализираха от болници в страната. Те се предоставят безплатно на лечебните заведения от РЗИ и са закупени от Министерството на здравеопазването. А Майя Димитрова работи по темата и се обръщам към нея веднага с въпроса какъв точно е проблемът, Майя, и на кого и как се отразява.
Здравейте! Трябва да уточним, че не става въпрос за всички антигенни тестове, закупени от Здравното министерство, а за определени производители или партиди. Това са тестове, на които болниците разчитат, за да предпазят от заразяване останалите си пациенти, както и персонала. В определени случаи медиците установяват изключително висок процент на грешка, например над 30% фалшиво отрицателни резултати, като е нормално да е в пъти по-малко. Оказва се, че за да получи сертификат за качество и чувствителност на теста не е толкова трудно за производителя. Това ни разказаха вносители на тестове. Процедурата е облекчена заради пандемията. Близо 1,5 милиона антигенни тестове е закупило Министерството в края на миналата година, предимно от производители от Китай и Корея. С какво се сблъскват болниците обаче, вижте. Онкологичната болница в Русе. Всеки пациент се изследва с антигенен тест преди да постъпи за лечение, за да не зарази други онкоболни. От декември медиците използват тестовете на Здравното министерство и забелязват проблем. Просто отчитането е по-трудно. Индикаторната лента тръгва да се позитивира от двете страни и посредата остава бледа. Лакмусовата хартия се отцветява допълнителни тонове. Не знам дали от буфера, който е в кита, или от самата хартия. След проверка с PCR-тест се оказва, че грешните резултати са близо 50%. По листовка всичките са над 95% точни. Това накара, нали, да мислим, че не са доусъвършенствани тези тестове, които дават. Многопрофилната болница Свети Пантелеймон в Плевен получават от РЗИ 1300 опаковки с бързи антигенни тестове. Ние ги държим в кутиите. Просто не желаем да разчитаме на тях и на тяхната достоверност. Много фалшиво отрицателни резултати. Но представете си в една клиника по ортопедия и травматология с 10, 20, 30 оперирани пациенти и един положителен, какво би могло да се случи? За проблем с партиди от закупените тестове потвърди и държавният здравен инспектор. Имахме такава информация от Военно-медицинска академия. Разбира се, веднага тази партида се спира от употреба, връща се на фирмата, за да бъде заменена с друга. Така че да, това е възможно. Тестовете не са с еднакво качество. Това е ясно всичко. За да обезпечи болниците и ДКЦ-тата, Здравното министерство е закупило антигенни тестове от 13 производителя, основно от Китай и Корея. В момента пазарът е залят от тестове. Критерий за избора на министерството е процентът на чувствителност, на специфичност и маркировка за съответствие с евростандартите. Има производители, които дават висока чувствителна специфичност, дават всякакъв вид сертификати, но не се потвърждават. И практически няма стриктен контрол и не е трудно да се получи така наречената C-маркировка, за който и да е било диагностикум за COVID. Към момента може би трудно може да се намери тест с декларирана чувствителност под 90%. Но друг е въпрос, каква е реалната чувствителност на тестовете. Над 20% от закупените от Здравното министерство тестове са от китайския производител, който са се отказали да ползват от Плевенската болница. В професионалните групи мнението за тези антигенни тестове е доста негативно и хората, колегите не разчитат на тях. В Гърция, например, според Дечев има стриктни изисквания при избор на производител. Тестовете да са в списъка с одобрение от Световната здравна организация, за тях да има публикации в реномирани медицински журнали, както и някои други критерии, по които категорично не могат да бъдат допуснати тестове, които да са със съмнително качество. От Здравното министерство не коментираха защо са предпочели именно тези производители. След репортаж на БНТ, омбудсманът на България се обърна с препоръка към здравния министър. Писмо до него Диана Ковачева настоява Здравното министерство да помогне на хилядите българи от западните покрайнини, за които ви разказахме вчера. Разказахме ви как, за да работят или да учат на 10 км от мястото, където живеят, всеки ден те трябва да си правят PCR-тестове, защото минават сръбско-българската граница и това е доста скъпо. Подписите вече са над 1000. Всички тези българи, живеещи близо до границата, настояват здравният министър да направи уточнение в заповедта и да им разреши да учат, работят и да се лекуват в България, а вечер да се връщат при семействата си без това да им коства пари за тестове. Днес към подписите им се прибави още един.
на официално ниво. Изпратих днес препоръка до министър Ангелов с настояване да бъде решен техния проблем. Да има промяна в заповедта, така че да бъдат уведомени граничните власти за това, че тези хора да бъдат пропускани без да им се изисква PCR или пък да изпадат в карантина. До този момент Здравното министерство не е променило позицията си, че изключенията в заповедта са достатъчни. Главният държавен здравен инспектор обаче не отрече проблема. Те са една специална група хора. Вчера се запознах с тяхното искане. Намирам го за много справедливо. За очевидно това пречи страшно много на нормалния им живот, на семейните им връзки. И граничните власти вече знаят за случая. По закон, здравният министър има 2 седмици да отговори на омбудсмана. Всеки ден забавяне за тези хора коства пари за PCR тестове или пък невъзможност да работят или да учат, а също така и да се лекуват на територията на България. И тези 2 седмици, според обществения защитник, в този случай са твърде много. И политическите теми. ВМРО отива сама на парламентарните избори. Това обяви организационният секретар на партията Юлиан Ангелов в кулоарите на парламента. Решението е взето по желание на структурите на ВМРО. А пред БНТ Волен Сидеров заяви, че в структурите на Атака също надделява мнението за самостоятелно явяване на изборите. В парламента Юлиан Ангелов заяви, че коалиционните партньори от НФСБ са уведомени за решението на ВМРО и благодари за съвместната им работа, увенчана по думите му с множество успехи за България. Няма лоши отношения или напрежения и идеологически различия в коалицията Обединени патриоти, съобщи и съпредседателят на групата Искрен Веселинов. Истината е, че ВМРО се развива и като цяло ние имаме една визия за развитието на патриотичното движение, която трябва да продължим сами. Сега ще положим усилия да превърнем ВМРО всъщност в една сериозна гражданска платформа, чрез която да изразяват мнението си неправителствени организации, лидери на обществено мнение, хора, които бранят изконните християнски и национални ценности. Ще бъдат привлечени политически и граждански организации, а най-малка част от местата в листите ще са за гражданска квота. Целта на ВМРО била не просто да прескочат 4%-овата бариера, но и да направят патриотизма модерен и разбираем. Към момента от партията на Валери Симеонов отказват коментар по решението на ВМРО да се яви самостоятелно на предстоящите парламентарни избори. Според последните социологически проучвания при съвместно явяване на парламентарните избори, Обединени патриоти в състав ВМРО и НФСБ се движат в диапазона от 2,7 до малко над 4%-овата бариера. В денят започва лидерът на Атака Волен Сидеров заяви, че от ВМРО и НФСБ сами са си затворили страницата за възможна коалиция с тях, основно защото първоначално замислените промени не се случили. Сред съратниците му надделява умнението да отидат сами на изборите, казва още Сидеров, но допълни, че си остава една вратичка за разговори с граждански формации. С които да направим един по-широк фронт на действително националистически консервативно мислещи хора, които искат България да не бъде с протегната ръка за европомощи, които след това се раздават на наши фирми, а да бъде държава, в която се произвежда. Сидеров обясни, че няма амбицията да бъде в някаква форма на властта, но смята, че не е разумно опитът на хора като него да бъде пропилян и да не бъде използван. Позицията на НФСБ ще чуем утре. Денят започва с Георги Любенов, където ще гостува лидерът на партията Валери Симеонов. И нов сблъсък ГЕРБ-БСП. Този път заради европейско решение за повишаването на вноската на България към един от финансовите инструменти на Евросъюза. Парламентът одобри решение, чрез което вноската на България може да се увеличи средногодишно с около 4,17%. Това се налага след като Евросъюзът упълномощи Еврокомисията да заеме от капиталовите пазари 750 милиарда евро за справяне с коронавирус. Скандалът започна с твърдението на БСП, че 5 най-развити страни на Европейския съюз искат регресивен подход и така тяхното увеличение на вноската ще се забавя в сравнение с увеличаването на вноската за източноевропейските страни. Поискаха българското правителство да продължи да преговаря. Възниква въпроса защо българското правителство тича най-отпред да платим повече пари спрямо богатите. По каква причина? Че Брюксел е дигнал телефона и те тичат с гумения печат преди изборите ли? Правителството не може да направи задна крачка, защото е взето единодушно, това е специална законодателна
процедура от съвета на ЕС и е съгласувано с Европейския парламент. Председателят на бюджетната комисия в парламента контрира, че неприемането на това решение означава блокиране на целия бюджет на Европейския съюз. Менда Стоянова разкритикува БСП, че очакват само големите да внасят пари в евробюджета. Увери ги, че страната ни получава в пъти повече от това, което внася. Не, това не е достатъчно за социалистите. Те, нали, така са научени. Някой да работи вместо тях, а те само да консумират. Това сега го искат за държавата. Какво казват те сега? Дайте да не гласуваме и на практика да кажем. Ние се отказваме от милиардите, които ще помогнат на България да се възстанови от пандемията и да продължи да се развива. От БСП обвиниха ГЕРБ, че не участва в дебата какво трябва да бъде Европейския съюз. А вие сте направили така, че България изглежда в очите на другите страни като просяк. Всеки божи ден по телевизиите, вие, вашите представители, министър-председателите и който и не, обяснява какво сме взели от Европейския съюз, все едно това е някаква крава, която трябва да доим. Менда Стоянова опроверга това твърдение и каза, че преговорите са били тежки и правителството заслужава уважение. България продължава да бъде, пак казвам, най-големия бенефициент на бюджета на Европейския съюз и за следващия програмен период. България ще продължава да получава три пъти повече от бюджета на Европейския съюз. Решението, взето днес, е общо за всички страни членки и влиза в сила от 1 януари тази година. Коментар на министъра на енергетиката, след като вчера АЕЦ „Козлодуй“ и американската Уестингхаус сключиха договор. Теменужка Петкова отбеляза, че договорът прави процеса на диверсификация на ядреното гориво у нас необратим. Сутрешния блок на БНТ министър Петкова подчерта, че проектът АЕЦ „Белене“ не е изоставен. По него има решение на българския парламент и съгласно Конституцията то е задължително за изпълнение. В момента обаче се прави обстоен анализ дали оборудването, с което вече разполагаме, ще бъде използвано, за да се построи нова централа или за да се изгради седми блок на АЕЦ „Козлодуй“. Анализът на това кой проект ще бъде по-изгоден за страната ни, ще бъде внесен в парламента за окончателно решение. Настъпиха обстоятелства, които наложиха ние да реагираме и то да реагираме бързо, защото темповете, с които се развива така наречената зелена сделка, просто ни притискат и ние трябва да реагираме адекватно и максимално бързо. Това всъщност беше причината, поради която ние тръгнахме в посока да анализираме както техническата възможност за този вариант, така в момента правим и анализ по отношение на финансово-икономическия ефект от реализацията на подобен вариант и съответно правната рамка, която е много важна, тъй като тук трябва да се направи един много сериозен преглед на европейското законодателство. И към големите играчи на световната политическа сцена. В рамките на един ден и Вашингтон, и Брюксел призоваха Москва да освободи Алексей Навални. За първи път, след като встъпи в длъжност, американският президент Джо Байден очерта външнополитическите си приоритети и посланията бяха ясни. Америка се завръща. Русия ще бъде държана отговорна за действията си. Навални незабавно трябва да бъде освободен. На този фон Русия експулсира трима дипломати от Швеция, Полша и Германия с аргумент, че са участвали в неразрешените протести в подкрепа на Навални на 23 и на 31 януари. А няколко часа по-рано в Москва се проведе среща между първите дипломати на Европейския съюз и на Русия, Жозеп Борел и Сергей Лавров. Среща на такова ниво в руската столица се провежда за първи път от години. Резултатът? Разногласията остават, но се търсят възможности за сътрудничество. Борел поиска Навални да бъде освободен, а Лавров каза, че Москва смята Европейския съюз за ненадежден партньор. И двете страни определиха разговора между Жозеп Борел и Сергей Лавров като конструктивен и откровен. Нека не издигаме стена на мълчание между Брюксел и Москва, каза европейският дипломат номер едно на колегата си. През последната година отношенията ни са белязани от фундаментални различия и липса на доверие. Възприемаме се повече като конкуренти, отколкото като партньори. Ние вече сме свикнали, че Европейския съюз все по-често прибягва до едностранни ограничения, които нямат законно основание. И организираме живота си, като изхождаме от това, че Евросъюза е ненадежден партньор. Или поне на този етап. Надявам се, че днешните преговори ще ни помогнат да излезем на една по-конструктивна траектория. Сред акцентите в разговорите беше случаят Навални.
Предадох на господин Лавров нашата дълбока загриженост и повторих призива ни за освобождаването му и започването на безпристрастно разследване за отравянето му. Борел подчерта, че за да имат бъдеще отношенията Европейски съюз Русия, в центъра им трябва да бъде общото разбиране за върховенство на закона, човешки права, гражданско общество и политическа свобода. Лавров предупреди за рисковете от влошаване на отношенията. Споделяме мнението, че по-нататъчното влошаване на отношенията ни ще доведе до негативни и непредсказуеми резултати. Въпреки обявените намерения на няколко европейски държави да наложат още санкции на Русия заради Навални, официално предложение не е постъпвало. Що се отнася до санкциите, към момента няма предложение от нито една държава членка. Дискусията ще продължи на следващия съвет на външните министри. Както се очакваше, проби в отношенията няма, но нещата бяха назовани с имената им и очи в очи, коментират анализатори. При това, въпреки нагласите в Брюксел, че ръководителят на европейската дипломация не е подбрал подходящото време за посещение и е твърде мек по отношение на Москва. Но Борел остана твърд в позицията си, заявена в статия преди посещението. Трябва да говорим с Русия, а не за Русия. И сега един интересен случай за объркването, което предизвиква коронавируса. Българи се оказаха под карантина, въпреки че са изпратили своите отрицателни PCR тестове до местното РЗИ. Научават за наложената им мярка. Днес на летище Варна, минути преди самолетът им да излети до Германия. Да видим. Най-общо взето казано, всъщност става въпрос за неяснота на наредбата, която обаче създава хаос и напрежение. В заповедта на здравния министър се казва, че всеки, който влиза в страната, се поставя под карантина за срок от 10 дни. Тази карантина може да бъде отменена, ако в рамките на 24 часа бъде представен отрицателен PCR тест. Никъде обаче не е уточнено, че този отрицателен PCR тест трябва да бъде представен в регионалната здравна инспекция, на чиято територия е влязал човекът, а не по местоживеене. Също така не е уточнено, че отрицателният PCR тест, към него трябва да има и писмо, в което човекът да поиска да му бъде отменена карантината. Всичко това, тук хората, които днес беха задържани на летище Варна, го научиха по трудния начин и с цената на много нерви. Вижте. На 29 януари Васил Димитров пристигна от Германия във Варна. На летището разбрал, че автоматично попада под карантина, която може да отпадне, ако представи отрицателен PCR тест на районната здравна инспекция. Пътува до София, където живее синът му, и там си направил тест още на следващия ден. Пратих го на РЗИ и София, на РЗИ и Варна. От РЗИ София получих отговор, от РЗИ и Варна не получих отговор. И днеска си тръгна да пътувам обратно, оказа се, че съм в карантина. От РЗИ София информира Димитров, че карантината е наложена от РЗИ Варна и трябва да се свържи с тях, за да бъде отменена. Търсихме, звъним, но не вдигат. Станимир Димитров и неговата дъщеря от село Септемврийци, както и Радостин Радков от Шумен, пристигнали също от Германия, също на летище Варна, на 1 февруари. Минах през това, през РЗИ в Добрич. Казаха ми, що ми искате, отивате си правите PCR тест за коронавирус. И имате право да автоматически отпада, вика, вашето карантина и може да пътувате. Те ми казаха, трябва да се направиш PCR тест и откъдето си влязал, от който град си влязал, от коя граница си влязал, там трябва да го изпратиш по имейл. Добре казах. Отидох, скарах си PCR тест, излезе отрицателен, изпратих го. Не получих отговор. От РЗИ и Варна обясниха, че при всички случаи отрицателният PCR тест трябва да бъде изпратен в инспекцията, в която е карантиниран човек. Част от хората на летището днес обаче не бяха разбрали, че трябва да го изпратят, други не знаеха точно къде. Според потърпевшите, заповедите просто не са достатъчно ясни, което позволява различно тълкуване, а това е във вреда на хората. Извън Европа някои страни вече говорят дори за край на вакцинационния план. В Израел повече от половината население вече е имунизирано и властите обмислят специални преференции за вакцинираните. В Обединените арабски емирства пък обсъждат вариант да вакцинират и туристите, които пристигат държавата и желаят да бъдат имунизирани. Каква е организацията в две от най-бързите страни по темпо на вакциниране? Разказ на две българки в Обединените арабски емирства и в Израел. По темпо на вакциниране те са от първенците. Израел даде заявка, че ще е първата страна, която ще пребори този вирус с ваксини. Започна с лекарите, след това с хората над 60, над 50 и над 35. Сега е на етап всички желаещи. У разни спортни зали, страхотно организирани, по 17-18 едновременно да могат да се вакцинират.
В Обединените арабски емирства също имало ред за вакциниране. Първо с лекарите, но този ред не се спазвал. Да ви кажа честно, не беше така ред, да кажем, само за учители и за лекари. Беше за всеки, който пожелае. И двете страни се запасиха достатъчно рано и с достатъчно много ваксини. Премиерът на Израел се закани, че до края на март с ваксините ще е приключено. Получаваме SMS-и, всеки, който желае да се обърди на съответния телефон. И ако се движат със същото темпо, март е реалистичен срок. В Обединените арабски емирства пък вече обсъждат идеята да вакцинират и туристи. Много мои пациенти, които идват тук примерно няколко месеца зимата, само живеят като туристи, не работят, и питаха. Предполагам, че ще почваме да ги вакцинираме също. Макар че двете страни си приличат по темпо на вакциниране, се различават по един съществен въпрос – избора на ваксина. Ако някой желае друга ваксина, може да се обажда по други центрове, където има, и може да получи тази, която той желае. При нас няма възможност за избор на ваксина. Тук никой не се интересува коя е ваксината. И докато в Дубай за сега ваксината не носи нищо освен антитела, в Израел обмислят начин вакцинираните да получават повече права. Трябва да получим някакъв вид зелен паспорт. Говорят, че като отворят театри, концерт, че може да се влиза с този документ. Най-бързите страни бързат не за да са първи в класацията, а за да запазят туристите към Дубай и да отворят магазините в Израел, които вече 170 дни са заключени. Президентът Румен Радев наложи вето на разпоредби от закона за изменение и допълнение на закона за устройството на територията. В мотивите си държавният глава заявява, че въведените законови положения не гарантират в достатъчна степен упражняването и защитата на правата на гражданите и юридическите лица. Според държавния глава, въведената възможност за съдебно обжалване на общите устройствени планове е необосновано ограничена. Словесна престрелка между ГЕРБ и БСП и на тема спорт. От опозицията заявиха, че спортът и цялата система на физическото възпитание е в криза и България от лидер се превърна в аутсайдер на международни олимпийски спорт. Управляващите отговориха с данни за инвестиции в спортната инфраструктура, в клубовете и спортните бази, акцентираха върху успешната организация на световни състезания и промяната в законодателството за стимулиране на спортните организации. Спорта е поредния нереформиран сектор по време на третото ви управление. Дори предвидените от управляващите цели и мерки не са изпълнени. Предлаганата от нас смяна на управленческия модел касае и спорта. Девиза на Националната спортна академия гласи, че няма начин да няма начин. България е единствената държава в Европа, която, бих казал, направи политически, а не професионални реформи в спортната си система. Трите правителства на премиер Бойко Борисов до момента са инвестирали близо 500 милиона лева в спортни съоръжения. Само през изминалата година бяха отпуснати 25 милиона лева за строителството на физкултурни салони в 27 училища. Новият закон за физическото възпитание и спорта промени изцяло философията на преди това действащия закон. С дългоочакваното отваряне на моловете и от клиенти, и от търговци започнаха и зимните разпродажби в магазините. Намаленията за дрехи и обувки варират между 30 и 80%, а някои магазини са обявили тотална разпродажба. За това служители на Комисията за защита на потребителите стартираха проверки, доколко търговците спазват изискванията за тези намаления. Какви са нарушенията, ще ви разкажем в късната ни емисия в 23 часа. А сега, една от най-древните породи коне в Европа все още е съхранена на гръцки остров Скирос. Легендата разказва, че кон от тази порода е яздил Александър Македонски. Не знам дали бил Буцефал или друг кон, но Яхил е имал кон от тази порода по време на Троянската война. Днес са останали едва 200 чистокръвни екземпляра. А екип на предаването Европейци ще ви разкаже за усилията на хора от цял свят да спасят животните и традициите на острова. Уникална порода коне, която съществува над 2000 години, е спасена на гръцки остров Скирос. Това е превърнал своя мисия Маноли Страханас. Семейството му създава ферма за скироски коне, а доброволци от цял свят помагат за запазването им. Допреди 30 години използвахме конете за вършитба, за да може да се отсее зърното от плявата, защото тогава нямаше машини. Не само на острова, но и по света използваха този ръчен метод с коне и каменни плочи. Когато на острова дойде първата машина, конете загубиха тази функция. И вместо за 10 дни, тази работа се вършеше за един.
Така бяха пренебрегнати и животните. Като нещо, което не ти е полезно, не ти носи пари и го изоставяш. Това е причината конете да изчезват. Трябва да им помогнем да си върнат мястото. Любовта на Манолис към конете го отвежда още по-далече. Деца от училищата в цяла Гърция вече идват за уроците си по екология в неговата ферма. Възродила и още една традиция – отглеждането на специален сорт жълт сушен грах – фава. Малките бизнеси по островите на хора като Манолис са най-ощетени от пандемията. Затова Европейският съюз ще им помага по-силно чрез кохезионните фондове, за да може Манолис да остане да живее сред суровите ветрове на Егейско море. Не ми се стори, че буцефал от тази порода, но за да сме по-сигурни, трябва да гледаме в събота, когато мъжете ще бъде цялото издание. Мъжете са били по-низки в миналото. А, може и така да е. Така се разделяме. Спокойна вечер.